направо искам да отидем в категорията герои, за да сблъскаме Златния рицар срещу Чънк Норис. Да, ето го Златния рицар. Той представлява рицар, но златен. И той се изправя срещу AliExpress версията на Чък Норис. Чънк Норис. Тук ще има, може би, ръкопашен бой. И според мен, аз... О, не съм играл сигурно от над месец направо. Сега както и да го погледнете, няма как просто да не пробваме Чънк Норис срещу трима от тези... Ай, стига! Може ли Чънк Норис да се справи срещу един войник от втората свет... Човече, Чънк Норис... Какво прави това, брат? Така, дайте малко по-такава енергия. Не, бъсте много яко, човек. Ако се справиш срещу конник, ти давам бисквитка, често. Тук вече не смятам, че ще има шанс. Брато, не знам какво да кажа, разбира. С един удар преспа и коня, и рицар. Елате повече! О, брато, виждате ли го този орк? Леле, колко е здрав... Човече, той е почна и да ги рита. Я просто ги наплюй и да си отиваме. Аре сега, брат, срещу това няма как да има шанс. Стига, човек. Няма. Аз наистина не очаквах, че Чънк Норис... Брато, това е най-силната. Аре, уче! Дръж Чънк Норис! Дръж го! Айде! Сега, ако победи динозавъра, човек вече не знам. Вау, динозавъра издържа най-много от всички до този момент. Мисля, че съвсем спокойно може да кажем, че Чънк Норис е най-силната единица. Трябва да го спрем обаче. Този път, ако оцелее и той е разстрел, човек. Уау! Това е по-страшно, отколкото орка, като им влиза. Не, брато, не. Дай ми 100! Ако вече 100 войника не успеят, не знам какво ще успее, сериозно. Той наближава 100 войника и започва да ги разхвърля като... О, майко! О, човек, бати боя! Како брат? Как го правим, човек? Може би това е тайно послание С. Браво на Чънк Норис, дори да не е хирург, успешно осъществи първата как да го нарека това? Вграждане на глава в глава от към врата. 1000 войника от Втората световна война. Един човек, мале, гледай, това се изправи срещу 10 000 зомбита. Това Норис как кърви, брато. Пак ли почна да се играе с войниците? Това не е реално. Тази битка продължава. Значи всички тези шеги в кавички, които са със смъртта и Чънк Норис, също са истина, брато. 10 000 войника срещу Чънк Норис. Тук вече трябва да е края. Чънк Норис, леле, какво става тук? Заваряват ли нещо във въздуха? Какво става? Чънк Норис продължава да си ги поритва, все едно е в квартала. Човек си играе с децата, пък той тренира футбол от 5 години професионално. Не знам той какво вижда, обаче продължава да ги рита. Почвам да се чудя дали това не е Чънк Норис под прикритие или наистина е AliExpress версията на Чънк Норис. Къде той, човек? Искам да погледнете отгоре за какво става дума. И той продължава да си ги бие, брат, не му пука. Искате интересна битка? Ето ви интересна битка. По-малко 10 000 хелт. Той е безсмъртен човек. Окей, разбрахме. Чънк Норис е безсмъртен.